изтича концесионния договор на фирмата, която в продължение на 15 години извършваше сметосъбиране и сметоизвозване. Имаше процедура по наемане на други фирми, които да извършват тази дейност. Запознатите с събитията до момента. На 22-ри фирмата там прекратява сметосъбирането и сметоизвозването в града. Затова съм поканил фирмите, които са спечелили поръчката, да ни уведомят за тяхната готовност и се надяваме, че всичко това ще стане безпроблемно и гражданите на Шумен няма да разберат дори тази смяна, която предстои. Нашата готовност за започване на работа е, в момента имаме 330 броя кофи докарани в град Шумен. Утре и в четвъртък тръгват другите кофи, които ще бъдат 500 кофи, ще бъдат в петък, ще бъдат на територията на община Шумен. Утре също тръгват автомобилите, за които ще дигат бокука. Автометачката тръгва, контейнеровоза тръгва и техниката, всичката техника до петък ще бъде базирана на територията на община Шумен. И се надявам от събота да започнем да работим. Може би още в петък, тук с ръководството ще се разбереме с госпожа Радушева, да започнем да подменяме, не да подменяме, а да залагаме нашите съдове още в петък, да може гражданите, като се махат Титан, БКС-то си маха съдовете, да не се получи вакуум, да няма къде да се изхвърля бокука. Вижте сега, тези едникубик, които навсякъде ще бъдат сменени. Навсякъде ще се сложат, ако трябва, 4 кубикови, а ако в промишлената зона сигурно ще бъдат 4 кубикови контейнери или също бобри. И всички еднокубикови контейнери ще бъдат подменени с бобри. Трябва да повторя думите на колегата. Имаме обезпеченост с съдове. Ако се наложи да се докарат допълнително бобри, също имаме такива. Дори в началото, ако някъде не достигат, има възможност и рециклиране такива да се докарат, за да изпълним изискванията. И смятаме, че за тия 12 месеца, за които не се гласува доверие, докато се създаде общинско звено чистота, ние ще може да помогнем, така да се каже, в една леко критична ситуация и смятам, че и колегите и ние имаме достатъчно опит, за да го направим. Нали искате да е по-чист града, искате за по-малко средства да го чистим, за да можем да отделяме, да имаме хубави паркове, да имаме хубави площадки детски, които да са почистени, кварталите около блоковото пространство да бъде почистено. Ако смятате, че тази разлика от цената, която сме успяли да намалиме като сметоизвозване и сметопочистване за града е малка, това е което можем да направим. Или трябваше да продължим още 15 години, всяка година да се повишава таксата, която дава общината. Освен това, знаете, че общината е закупила един булдозер, един компактор. Едната техника е за около 550 хиляди, другата е за 400 хиляди, които стоят на сметището. Да ви заведа да видите какъв е видът им. Знаете, че са правени отчисления и са плащани кофите, а общината няма нито една кофа, нито един бобър не се води на общината. И всичко това трябваше да продължаваме да го търпиме. Естествено, знаем, че ще е трудно, знаем, че ще създаваме проблеми, но искаме да направим по-хубаво.